Prošla ima samo sebe.
Da vos se tram.
Само тя е дошла от цялото село и полиция и се моли.
Holy Winter Campus. Това помеща, че съм се мога. И усетих една ръка, една длан се постави върху главата ми, мина надолу по лицето ми, направи един кръг в коремната област, стигна тук някъде до стомах и казах тък! И от тогава, 65-6 години, край с болките стомах. Следи ми, кога изцерява Бог? Когато си иска. Когато ти си иска. Защото сега е масово явление. Вчера, нали, чета една книга, не знам кой ми е търсил, пращат ми, нали, изцерение, че не вярвам, нали, как да се молим. И почваме да се молим. Господи Боже, Творецо и Господаро на Вселената, аз, ели кой си ти позволявам да надникнеш в сърцето ми. Абе, как ще му позволяваме? Той знае всичко. Абе, тия схеми ги хвърлете, бе, не ги повтаряте. Правиме схема и я предлагаме на Бога да я одобри. Няма да я одобри, разберете ли. Нема, той прави каквото си иска. Той иска Неговото Слово да е в нас и ние да бъдем в Словото, да мислим това, което пише Библията. Като влизаме църквата, да гледаме, да сравняваме така, ето той си ромах там, Бъркия стои там, еди кой си, еди така. И когато Словото му е в Него и той е в нас, той е в нас чрез Словото си. И така започна, Господ започна да ме води, да ме среща с вярващи хора. Нали? Как съм повярвал, искам да... Нали, апостол Павел разказва на много места как го е срещнал Исус, как го е паднал там, какво му е казал, нали, понеже днеска е празника на апостолите и аз ще помоля брат Патрико да ни прочете, нали, нещо от житията на двамата апостоли. Нали, ние сме малки и грешни човеци, но всеки ден от нас може да свидетелства как е станал, какво е станало с него. Отидах на имен ден на един мой приятел, Иван. Брат му беше генерал. Той командваше поделението в Доброславци, генерал Димитър Димитров. И отидах на текст, знаете какво е на имен ден, хихи, какво, на здраве, ядене, пиене. И по едно време гледам аз на една етажерка, там е една голема книга, дебела такава книга. Отидах там, как ме е водил Господ. Сега всички се хвалят с генерала, нали, има родителен генерал. Отивам, взимам книгата и чета. Библия на Новия и Стария Завет на Димитър Димитров, ученик от пети клас на пета мъжка гимназия. Тогава класовете не бяха като сега. Той е бил 8 клас. И аз се обърнах към аудиторията и питам, че е тая книга? И настана гробно мълчание. Никой не казва. Абе хора, че е тая книга? Вземах Библията и питам, че е книга. Абе само да я прочитай, ще му върна. То пише, че е книга. Нали, на генерал Димитров. Но той мълчи. Жена му мълчи, всичко мълчи. И по едно време майка му казва. Еми, щом те е сърце потеглило, вземи я да я прочетеш. Благодаря. Почвам аз да чета, отивам в работа и казвам. Ей, знаете ли какво става? Какво пише Библията? Какво бе? Абе, Господ ще ни изтреби, бе. Абе, вие знаете ли какви грешници сте? Какво прочета? Веднага гласа. Въобще не си дава сметки какво ще става. И като ме подгориха, ти ли си най-умният тук, бе? Ти че говори, бе? Каква Библия, бе? Ще те пратим при това небесен отец. Обаче Господ започва да се прославя. И така разбрах, че не може така да се чете Библията по време на комунизма и да ходиш и да говориш. И започнаха едни след други събития. Но Господ започва да си ми пази, да ме предупреждава, тук ще стане това, там ще стане това. И така преминах през един път, през който
Ако не беше Господ, нямаше начин сега да стоя тук пред вас. Нямаше начин да стоя пред вас. Така. Неколко автомобилни, инцидирани автомобилни катастрофи. Един път тровен с метил, един път опит да ме отроват с солна киселина. Един път ме нахраниха с изотопи в биологичния факултет. Един път се опитаха да ми изгорят в Козлодуй, в петия енергоблок. Работех на една. На петия енергоблок в реактора долу работех на едно табло и пуснаха ток в таблото в 1000 волта и не знам колко, 450 ампера. Щех да изгоря като факел. Обаче за секунди не можа да стане. Ключа на генератора беше в джоба ми, а другия ключ беше в този, той беше австриец, там, собственика, но те имат начин да отборят. И се видя как е нагласено. Още един път в Мездра направиха ми една стълба такава, така че горе да завара, и беха направи стълбата така, че да падна и да падна там между едни панели и железа да се потроши. Бог ме е върнал стълбата долу да следа, да взема повече електроди и видех какво са направили. Избиха ги двамата, дето са правили стълбата и ги попитах, вие ли сторите? Ей, прощавай! След една седмица тия двамата паднаха, един си чупи кръка на тази бедрената кост, а другия си чупи долу на глезъра. И ги питам, Гошо, знаеш ли защо си чупи кръка? Знам! Е такива неща са ми правили и Господ ме е пазил. Опази ме от няколко самолетни катастрофи. Първата Катя Попова, дето загина в Чехия. Аз бех същия самолет и ме свалиха от този самолет и ме качиха на един немски Ил-14 с още няколко работни. Командироваха ни в Лайпци. И моите колеги почнаха да роптаят. Свалиха ни, за да се качи една делегация от Перу на комунистическата партия, делегация от Перу. Нали, вместо те да летат с Ил-14, уредиха те да се качат, а нас и свалиха. И моите колеги, ония нали са барбуци, сега ще летат с Ил-18, а една стартарата и кива да ни тропа цяла мощ. Викам, мъквайте, качвайте се на тартайката и не се бойте. Слизаме в Дрезден, сутринта, един полицай идва и вика. Българишен клуб капут, една снимка. Българският стълмолет и до 18. Дето ни свалиха, да гинаха делегацията на КАПЕ, на комунистическата партия на Перу, дошла тук в България за год. В този самолет. Аз трябваше път. 69-та година в Санкова, но преди да замина за Чили, такива, когато се държите за Бога, няма комунисти, няма фашисти, Бог ги употребява всички човеки. Той ги държи е такава ръцете. Целият партиен комитет беше настроен срещу мене, ще те смачкаме, ще те не ощети, за какъв се мислиш, бе, ти кърпи, ще те пратим в затвора. А те те ме викат, да пратим в затвора, какво ще стане? Какво става, бе, в затвора да изживят хора? Осигурявате ги, квартира, опасление, осветление, храна, облекло, те гледат после квартал и ме писат. А бе, ти с какво се отопляваш, ами с какво ти се отопляваш, това е аз, това мислиш, аз не имам отопление и там завода си това в плана. Затвора ще ме, не може, няма какво да те плаши. Господ като с теб няма страх. Обаче настройка роднините ми против мен. Настройка приятели. Настройка пастирите по църквите. Обявиха ми за агент номер едно на държавна сигурност. А те пак настройка хората си.
хем си агент на държавна сигурност, хем на английско и американско. А пък държавна сигурност ме обвинава, че съм агент на англо-американското. Викам на кое... на кое разузнаваш? На англо-американското. Викам на английското или на американското? На англо-американското. Викам, аз не познавам нито един англичанин, нито един американец. О, колко лесно ще те запознаем с някакъв американец. Значи много лесно може да бъде. Обаче не става. Защо? Не знам защо. И бех се отчаял вече, много се отчаях, всички са против мене. И викам, можах да изживея това, което изживял пророк Илия. Избиха всички пророци, останах само аз. Господи, пали ми към тая земя да горя и аз с нея, защото всичко е срещу мен. Обаче ни малки дечица, минавам по края една детска градина, те се наловили там за мрежа, да е толкова. И аз свърху по пътеките, чичко, чичко, погледнах ми Господи и говорих като безумие, тия ли да горят, защо си ми земят? Сега, ако мен ми говорят, тие какво са виновни? Отчаял съм се, че напускам работа, отивам за вода и ми пита, Бог ги подрежда. Абсолютно съм сигурен, че Бог ги нарежда. Това не може човек да бъде. Спираме един човек и казва, къде отивате? Викам завод 6 септември. Може ли да ми покажете къде се намира прототипни участник на завод 6 септември? Да, викам, аз там отивам, тръгвай с мен. Върви той с мен и аз го питам. Какво ще правите в прототипния? Ами един човек тъстота. Как се казва това? Ами Петър Иванов Белев. Не викам, аз съм така. Така ли? Ами ние с тебе, вика, трябва да заминем и за Чили. Какво Чили, аз и смех. А викам, ей, какво говориш бе човек, тие тук ще ми разкъсат това партийното бюро, се са настърхнали директори си също. Никъде се притеснявай. Разбори това кухарчето, даде ми една заповед и пише. А седмо, Петър Вел и Стоян, кой беше там, Азелина, кога съм тях учил. Тая заповед ще дойде в вашето предприятие. Отдолу пише министър Иван Попов, разписан министър на машиното. Ще дойде, ваши директор ще козерува до тази заповед и ще каже за мина и учил. Абе, викам, не може да бъде. Абе, слушай, какво ти говоря сега, стегни си от багажа, за мина ли сте да си. Викам, ти имаме право от сега. Тия нещо и правят някакъв номер, ще ме закарат политично и я в Чили, я ме закарат в Сибир, някъде там. Нямам доверие. Да, да. Обаче, викаме директора, дошла е заповедта. Значи, пускат ми заповед една след друга за наказание, без никаква причина. Питам, защо си ми наказал от 8 да стигна до втори разряд? Защото се е псувал на майка, ама не мога, аз се е псувам, аз съм християнин. Такава дума не излиза от устата ми на човек. Не. И сега викаме директорка, другаро е леко. Ти си от елита на завода. Да. Вика, стопа сега. Ти вика си от елита на завода. Какъв е лидо е? Защото иска да присъедини и себе си към това. А, да. И ръководството, партийното ръководство и административното ръководство решихме, вика, да те наградим, вика, да се една екскурзия, вика, до Москва. Ето, вика, тук за това предложението, отиваш с това писмо, при другара Лозанов в Министерство на машиностроенето да те изпратят, вика, на екскурзия до Москва. Награда от завод. Отивам аз при Лозанов на Министерството, един-два метра грамаден този. И на вратата викам, господи, разбрах на директора на МИК. Сега дошло е писмото и те ще отговорят.
Ali Petar Velebu nema. To je za Vinal, za Moskva. I dajte tu ga drug čovjek. I drugi čovjek je drugar direktor. Tijel na vratata i se moli, gospodi, ako treba da hoda v Čili, Боже, изключи го това по зал, да ми изгори от тук и аз да се върна и да му кажа, да викам на директора, че няма да види номера и че няма да хода Москва. Отивам аз при него, кажете, викам, пращаме директора 6-те тери, това писмо. Той изкъсва. А това обаче е директор за мен Лот, викаме. Това ще пращи сега в Москва. Къде ще пращам сега в Москва тери? Той има якъл. Викам, викай, Гарал Зон, това трябва да се разпадат в Чили. Взимам аз писмото. Какво стана? Връщам го там. Гарал Зон вика, че не сте добре, каква работа има сега. Абе, то, какво иска го знамо, бе? Как ма и почна да гърми? Де време, отидах, тръгнах вече. Извикаха ме тук на ООО, дирекция на полиция. На милицията. Проверка, да. Абе, другаро, веле, вие ще ли сте да ходите командировка в Чили? Ами така казвам, да може, съм сигурен я. Бегате в Америка. Абе, какво ще правя в Америка? Абе, те да ви знам, вика, тук за тебе има една информация, че ти си християнин и че идеш и в Чили нема се върнеш. Какво ще правя да остана там, бе? Аз никога не познавам, защото аз съм си българин, не знам една дума. Испански, ни английски, как ще... Добре, не, като идеш и се върнеш, не дойдеш ли тук да ми се обадиш? О, с удоволствие. То да вика ми, непременно ще ми се обади. И те двама, и какво да го правим сега, да го пускаме? Гледат ме такива. Ама викам, това е ваша работа, ако иска да ви пусна. Е, що па министър за тебе си застъпва? Айде, ще рискувам. Министърът се е разписал. И аз се не вярвам. Е, виж колко не вярвам. Качвам се на самолете, още не вярвам. Обаче ни пращат с един Стоян Етев, Строгар от ЗМВ-то, двамата заминаваме за... Заминаваме за Чили, двама специалисти. Той е специалист по прези, стругове, инструментални машини, аз по електрокари, мотокари, там са накупили български мотокари, има дефекти, трябва да се ремонтират. И търгваме с Стоянете. Качваме се на самолета, стигаме на Париж на летището, излизаме от там и не знаме какво да правим. Ще търсиме хотел. Обаче, като излизаме, както сме така, аз ми го разказвах, това случай, които не са чули, един хубав младеж, млад човек, с един букет, пита там народа от София самолета, има ли некои тук да се казва Петър Велев? Топа, кой ме познава, ме е Париж. Аз не се обаквам. Това не е Трика, а ти си казва Петър Велев. Да, да, аз това не го познам. Има ли някой да си казва Петър Велев? И стоя ме се вика. Ами ето той е другар, си казва. Другар е Велев, добре дошли, заповядайте ни по Петър. Плата ви чака, заповядайте да прави това. Кувър. И равна ви кувър, вика, има грешка нещо. Отидахме ние вънка, той рами кубър и ги слага в игната на багажник. Викам, а не ще има грешки? Това грешка. Викам, ние сме техници и пътуваме за Чили. Ама какви техници, бе? Какви Чили, бе? Аз търся Петър Велев. Аз съм Петър Велев, бе. Виж ми паспорта, бе, господине. Не, не, грабна ми това букета и отиде там. Ние стоиме... Ти усея букета. Съсете стоиме на... Но оттам пред това, пред летището от Лънка, той дойде по едно време. Вика, вижте сега, казвам се Петър Валек, има грешни. И се оказа, че
има некој Петър Валев партизанин од Пещера, който е бил нещо отива в Париж и там участка другар партизанин и те мислят, че са мат. Грешка на ето съвпадение на имената. И викам, вижте сега, взех на някога да зареме ми, нали, че все пак да ни посрещахте, ама ние не може да правим, не знам я пък, ала една дума, ни френски, ни испански, ни никакъв. Спрете едно такси и му кажете ли да кажа в някакъв хотел там, някъде да спим. И той спре едно такси, човека, каза две-три думи и качели го на куфарите, закарали в хотел Интернационал и ни остави, настихме го ние. И Байстоян каза, Петре, на летището ти оправи работа, сега ще оправя на хотела. Отидаме на рецепцията и той казва на чиновничката, маце, ние сме българи и пътуваме за Чили и трябва да им уредиш тук да спиме тая нощ. На български? На български. Тя вика, пардон, е пардон, мардон, това е положението. Абе, тя пак, пардон, пардон, той е. Ние сме българи, пътуваме, сега трябва да спим тая нощ тук и утре продължаваме да пътуваме. С по-високо вас. И по едно време се обажда един отзад нас. Абе, българи, какво правите в Париж, бе? Къде сте тръгнали? Ми тя она не знае, вика български, бе, той са ми. И викам, она не знае български, па ние не знаеме френски. А па ти знаеш ли и френски? Еми, не па знам, бе, па сам знаеш. Ти трябва да дойдеш да и кажеш на жената, да ни даде една стая да спиме. И тя да бе, тя се смея после и тя, хихи, и каха, да, номер, дай, айди, коя си. Обаче през нощта ме ни дадаха да спиме. Крещат, викат, а той бил тогава събитията в Чехия. Ааа, 68-ма, ние сме 69-та и там някакви чехи крещат, викат цяло, и надуха ми главата. Но преспахме някакви си избавяваме. И викаме там, тия искаме, казваме, че искаме едно такси да ни се кажа сега на летището. На летището намерихме самолета, качихме се, тръгнахме. И в летището по-вътре в вече пътуваме ние през океана идват стюардесите и почват да ни говорят нещо. Парлево французски, кроме парлепа. Преки дойче и перше и никто. Just speak English, don't speak English. Арахварави, муш арахварави. What language should you speak? Едно се ситава. Викам, Шопски. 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 Чверик. На, чверик. Шопски. Суис? Не, суис. Шопски. И тя отиде доведе четири други стюардеси. Шопски, Шопски. Питат хората. The language Шопски. Стана там един напред от седалките. Ей, Шопи, къде сте тръгнали? А викаме, ела тук, бе, нашене, да се разправяме с тия момичета, бе. Какво искат да ни кажат? Нищо не разбирам. А викам, българин си? Не, вика, аз съм живял 10 години. Ама говори български много хубаво. Не мога да го разбере, че е чек. Вика, аз съм живял 10 години в София. И знам кои са Шопи, сега ще му обясни на тия момичета. И те почакват да ги обясняват, че трябва самолета, ако падне в океана, трябва да 100 метра да може да изплуваме на страни, защото се получава водовъртеж и ако си по-близо от 100 метра, отиваш заедно с самолета на дъно. Вика, не се притеснявайте, щом ние пътуваме, няма да стане. Няма да падне самолет. Ама не, вие трябва, не може да пусне. И така се оправихме. Отидахме в
Чили. Свършили командировка. Обаче един електрокар, ами беше мотокар, не е мотокар, е показал такъв дефект, че оронена е на короната и пиньоната, оронени зъбите, които не могат да го оправят, трябва резервни част. Ние за това командировката ми е свършила. 30 дни ли бяха? 30 дни бяха. За да го правят, трябва да изпратят резервни части. И аз пускам един телек тук до сервиза, да ми подготвят, да ми изпратят резервни части, за да мога да го правя мотокара. Но също така трябва да ми удължат командировката за 10 дни. И отговарят тук в България. Петър Велев да се върне веднага в България. Директор. Посланника, понеже от това зависи голяма сделка да се направи там с мотокари, електрокари, търговския представител там. И той пише до министъра на търговията да се удължи командировката на Петър Велев. Министъра казва на директора на Балканка, удължете на 10, вижте какви хора господа потребява. Удължете командировката на Петър Велев. Пайкар се казва, шефа на Балканка. Абе как ще му удължаваме то да се оправя там 30 дни, какво прави? Да оправя машините. И не ми удължава. Посланника ме вика в посолство и казва, аз ще ти плащам от посолството, но ти трябва да решиш на своя глава, че си удължаваш командировката за 10 дни. Понеже аз знам какво представляваме. Те ще злобеят сега, защото си дошъл в Чили, нашите гани в Цивика, и ще изкарат шпиони на американски, китайски, някакъв какво е, не само да ти навредат. Ти сам решавай. И аз казвам, утре ще ви кажа. Вечерта се моля, Господи, да остана ли 10 дни да си удължа командировка? И сънувам сън. От небето слизат, може би, някакви духовни същества, обаче с корони на главите, с корони, златни корони. И казват един и втория, веднага се върни в България, веднага се върни в България. Отивам и казвам на посланника, връщам се в България. Вика, аз изпратих сега телек до министъра или не знам до кой, да ти удължат командировката. Обаче няма отговор. И като отивах към летището, търговският представител там минахме пред почтата да види дали има отговор. Викам, няма да има отговор. Защо? Защото аз знам, че трябва да се върна в България. Качват ме на самолета, прибирам се в България, на вратата отивам на работа в завода, на вратата ме чакат тия, които са ме наклепали там. Дирекция. Викам, ето бе, казали сте там в дирекцията, че няма се върна. Ето връщам се. Ти имаш човек. Има. И да не е някой министър. Викам, по-голем е от министър. Е по-голем от министър и само другара Живко. О, много по-голем е от другара Живко. Няма по-голем от другара Живко. А, няма, има. Има викам по-големи от другара Живко. Верно, другара Брежнев. И си останаха с убеждение, че аз съм човек на другара Брежнев. Отивам тук при тия и казвам, ето ме, върнах се. Имаше ли проблем? Имах, викам, Париж. С
цяла нощ не можах да те срещаха и така, убийци, ми сме хора. Ай, това е заради чекери. Добре, айде, добре си дошъл, оди си гледа работа. Оди си гледа работа. За 10 дни трябваше да пътувам със самолет на Air France. Ако бех си удължил командировка. Самолета на Air France излита от Каракас, излита на небето, плампа в небето, пада в океана, нито един от пътниците и от екипажа не са спасени. Аз щех да пътувам в този самолет, ако на своя глава бех казал, Господ ще ме опази. Чувате ли? Ако не бех послушал и бех се качил самолет, Господ ще ме опази. Имаш ли предупреждение, Господ ти казва, не отивай там, не отивай, защото ще чупиш главата. Нема да стане. Благодаря на Бога. Искам да ви кажа две момичета в това Корея, Южна Корея. Има наводнение. И две момичета казват, ние ще изповядаме, ние ще декларираме, че Господ ще ни опази и ние ще ходим по водата. И хората им казват, бе, луди ли сте, тази вода ще го отнесе. Не, Господ ще ни опази. Тръгват по водата, повлича ги водата и ги удавя. Ние имаме вяра. И питат после пастир Чоа, защо загинахме тия две момичета? А кой ме е казал да се бутат там от шамарите? Кой ме е казал да ходят по водата? Е, как ходи апостол Петър? Апостол Петър Исус му казал, дойди. Тех не им казал, върви, ела. Върви. Върви, ела. Разбирате ли какво става? Немаше да ви има, ако бех. Айде, шейх да изкарам още 10-7 долара. Надницата, 10 дни, 70 долара. Беха пари на времето, 70 долара, беха нищо. Дали нещо да си купат? И какво? Аз щех да ги найдам. Ама некои като ги говорят и рав, ама некои заради тебе щеше да запази и самолета ви. Щеше да запази. Не е така. Каже ли ти Господ, не отивай там, не отивай. И отидеш ли на своя глава, ти се отговаряш. На своя глава ти се отговаряш. Като Господ ти каже, не отивай, върни се. Върни се на моя глава. И от тогава започнаха пак ходени по мъките, пратиха специален човек в завода, моята бригада. Бог ме предупреди и каза, човекът, който е в твоята бригада вчера дошъл на работа, е капитан от контраразузнаване. Кажи му да се покае, защото ако не се покае, ще умре в компания, извършила две убийства. Кръвта на убийци ще вика за отмъщение. По това време, по време на комунизъм, давате ли си сметка, да се разправя с контраразузнаване. Беше ми много трудно. Помня, че беше събота. Отивам при него и му викам, искате ли тук при друговете да поговорим? О, да, разбирате. Викам, вижте какво. Случвало ми се да сънувам и сън. О, да, на мене много ми показват сънищата. Аз често сънувам и ми показват много работа. Ами аз сънувах, викам, че вие не сте никакъв монтьор, а сте капитан от контраразузнаване. Аз в сънища вярвам, но вашия Господ не вярвам. Е, викам, не вярвате, ама това Бог, когато вие не вярвате, ми каза, че сте извършили две убийства. И другия ли е умрял? И ако не се покаяте, ще умрете от инфаркт. И баща ми вика, е малко като тебе такъв откача, вика, вярва в Бог. И разбирате ли колко са оплетени работи? Бащата на тоя капитан е вярващ. И той се моли пред Бога и казва, Господи, докарай моя син до покаяние. И Бог го праща при мене, за да може да се срещне с християни. Ние се крием, не смея да кажем, че сме християни. А Бог иска тия хора
да чуят. Отишъл е след това и докладвал. И е казал, той е сънувал, че аз съм, всичко знае за мен. Абе, как ще знае сънувал и глупости, бе, ти може да си толкова глупав. Той е свързан с контрразузнаване, той е свързан с ЦРУ, там и те се знае, че ти си от контрразузнаване. Те са му казали, той е агента на американци. Връща се на другия ден и почва да гърми срещу мен. Той е англо-американски шпионин тук, той е на ЦРУ човек, той е това, той е това. А пък така прави Господ, че аз се забавих в съблекалната и се разправям нещо там с някакви хора, преди 8 часа, а той ги е събрал всеки преди 8 и гърми и говори като с мен. Един път от работниците си е забравил нещо и се връща там, за да си вземе това, което го е забрал. И викам, новия е събрал цеха и гърми срещу тебе, че си американски шпионин, че си не там пев. И аз отивам, влизам, тя една голема врата, железна, така като знаеш, той млъкна. Обаче отидах при него, народът се събрал и послушай ли. Току-що другари са ви информирали, че аз съм англо-американски шпион. И затова ви моля, от този момент ще говорите с мен само по служба. Да не би и вас да ви завербувам, викам тук всички де за ЦРУ. Айде почвайте работа, защото аз отивам това за материали. Отивам за материали, връщам си, те пак се изключили. Какво стана? Ти не разбрали. Какво е? Абе, то новия поша да псува, вика, Дева Мария, Господ, не знам кой, като се падна за скъп, ааа, и не мога да диша. Дойдох от една бърза помощ, качих и го откарах. И минава един месец. Нема. На пазара в Младо, гледам той, викаме, с една ключница, болонка. Повече от местина, вика ела тук, ела да ти кажа нещо. Петре, можете черпа едно кафе тук. Там на пазара в Мало си имаше кафе, сега да дигнах едно здание на същото место. Викам, нямам проблем, едно кафе си пи. Бех решил да играя на прескочи кобила с Господ, но едва прескочи трава. Едва. Викам, какво стана? Абе, не мога да дишам. Сърцето ми спи. Не мога, сърцето не работи. Не може да трябва. Карахме болницата на МВР, изследване, кардиограми, не знам какво. Не става нищо. Докторите викат, не мога да намерят от това причина. Един месец и половина ми бият инжекции, не могат. За края. Една вика на визитация, там някакви млади лекарчета, и едно лекарче вика, казва там на професора. Професор е, ама той човек от какво лекуват? Ами има сърдечна недостатка. Ама каква сърдечна недостатка? Ама той има, вика, такъв апандесит, вика, нещо казва за апандесит. Всеки момент може да се изпука, апандесит и да умре. И това лекарче вика, вика ще ви оперираме, не се бой. Отрезаха ме апандесит и аз вика се оправих. Но не се хвал, но през това време аз се молих за него. Казвам, Господи, баща му е християнин. Баща му е прости му. Прости му тия хули, прости му. Помилвай го. За съжаление обаче Радио не се промени, продължи да хули, след като оздравя. И той беше приятел, имаше една Мария Узурова, може да сте чули, може би първа българска такава авиаторка на гражданската авиация, от гражданската авиация. И понеже се познахме с нея, тя живее до нас в Младост. И вика, кажи на братовчета, вика там на дивита, това на генерала, да ме пусне два-три пъти на по-дълъг, някои
хотел детей, чтобы обеспечить туризм в Франции, Испании, не скажу, мне куда бить. Собрался мамку по рейсу, купа на Гарчинера. И я с Гвилехим указал. А Вика Мария Мазунова. Заедно живеем, близо живеем. Може ли да я пустиш така, така, а Вика, жените при мен са до изживяване. В авиацията, той тогава беше на Балкан, шеф на Балкан. А той живя. Казах и тя се разсува. Ами какво ти кажа? Не знам дали е жива. Авиаторка, папка, напива се, авиаторка. Да ми говори. Пошла да го нарича глухар, не знам какъв там. Той наистина не чуваше малко. И я срещам в младост на пазар. А викам, какво става? А той ми е казвал, че те са били гаджета, когато са били младежи. Викам, който гаджет, кой гадна ме е ранен? А, умрявай, от кове? От инфаркт. Умря от инфаркт. Това, което Господ каза, да се покая. И сега като кажем на леки, да се покая, а той и брат Христо е казал, и Панчо е казал, и Петър Олеф е казал. Не сме ни я казали, ако имаш откровение, покрай си, иначе загиваш, нема, Господ не се церемони. Ма той е бил министър, он е генерал, край от държавна сигурност, от знам къде ще е бил. И така казвам ви тия неща, нали, разказвам ви опитности, които съм минал. И след тази история започнахме ние. Аз напуснах завода, започнахме да се молим Първа евангелска, 82-а година, и започнаха път да ме привикват от държавна сигурност майор Никола. Приготвил съм ти 7 години затвор. Защо? Нямаш право да изцеляваш болно. Какви болни? Кой съм изцелил? Ами Цветанка Харизанова е била болна от рак. Герман, ти си изцелил. Абе, как аз ще изцелил човек болен от рак? Вие имате ли какво? Жената е болна от рак и умира. Кой ти изцелял? Викам, Господ, аз не съм изцелял човек. Изцелил човек от хрема и не мога да изцеля. Ако някой се разболе от хрема, аз не мога да изцеля. Мога да му кажа какво да пие там лайка, да диша нещо или нещо да направи, да се затопли, ама аз не мога да го изцеля. Кой ни изцеля? Бог. Ще ти кажа аз един Бог. Няма Бог, има. Има Бог. 7 години затвор. Както и да е, викам, добре, защо, как ще ми вкарат затвора, за какво ще го видим? Те идват против държава. Минаха няколко години и брат Томи ми носи един вестник, стандарт, на две страници. Майор Никола, служител на държавна сигурност, е осъден за противодържавна дейност на 5 години затвор. И идваше при нас един брат Иван. Нали го знаеш, брат ми? Брат Иван там, с Цецо, беха приятел. И той моя роднина. Вика, той е осъден, знаеш къде живее? На селото живее. Тече му. Къде ще е да живее? На мен ми правиш план да ме осъдиш на 7 години, а ти отиваш за това. И като ги говорим тия работи, а бе хора, не дейте кле и не дейте говори, защото аз съм абсолютно сигурен, че това, което правят с Димчо, го правят магиосници и ще се струпат магиите на главите. И всичките им клетви ще отидат на главите, защото така пише. Така пише в Библията. Който гроб копае, пада в него. Който копае яма, ще падне в нея. Това го пише в Библията. Ще падне в нея. Не се занимавайте с тези работи. Не се занимавайте. И като беха арестовани младежите там, тия на Първа евангелска, той им разказал Румен Никол,
Абе, какъв е това Петър Валери? Абе, кой дойде и пише доноси против него и веднага пострада? Кой как написа донос против него пострада? Какъв е това човек? Ами защо трябва да пише донос против него? Да има да ми кажеш нещо, кажи. Но имам нещо да ви кажа, което ми е направило силно впечатление. Те са покойници и двамата. Сестра Саша ме спря на халите и казва: брат Петре, аз знам, че те Бог те използва и те употребява. Но много те моля, не се доверявай на мъжавите. Не му се доверявай и на мъжавите, защото през вечер идват хората от Държавна сигурност и разпитват за всеки човек в църква. А мъжът й беше пастир Иван Зарев. Жената Иван Зарев не е доверява. Един ден се позвоня на вратата. Брат Петър, може ли непознат човек? Та за това. Майка ми идва във вашето събрание. Тя е информаторка на Държавна сигурност. У нас идва човек от Държавна сигурност и тя дава информация за вашето събрание. Синай идва да ме предупреди. Разбирате ли какво става? Да. Хайде да не я казвам тая, но ще казвам историята. Пътувам в Хавай, виждам един брат от партия, от Божия църква. Брат Петре, слез с мен на следващо спирт, има нещо да ти кажа. След знак отивихме в градинката с една така и вече. Брат Петре, много те моля, не се доверявай на жена ми. Жена ми е служителка на Държавна сигурност. Аз съм пастир, а тя е служителка на Държавна сигурност. Никакво доверие. И ти казвам, че много скоро мен ще вели при нея. И наистина много скоро, може би с един-два месеца, той пише. Отиди се. Кой ги кара тия хора да идват и да ме предупреждават? Командироваха ме в сам, в Одеса. Като от тук със самолет в Москва, един или два дена в Москва, оттам пътувам до Одеса. Командировката ми в Одеса. Обаче в Одеса към края на командировката един младеж ме спря и казва: може ли да те почерпа, вика тук една кола? Викам: да, заповядай се. Откъде ме познава? Вика: горе на Бобис. Вика: аз съм служител на КГБ. Аз съм твоята сянка. Каква сянка вече? Искаш ли да ти кажа къде си ходил ли? Къде ходи там из Москва, бе? Немаш ли там, нема ли метро? Къде ходи пеша, вика, и да обикаляш там, аз обикалям, да гледам и търза, да влезам в някаква църква. И отивам там некъде. Ходи, гледам една църква. Православно влизам в една църква и питам: каква е тази църква? Те викат: българска. Викам: как ще е българска? Ето е така българска. Викам: абе, чакайте бе хора, аз съм дошъл тук, аз съм българин и да налета, искам да влезе романите и да влезе българската. А, така ли, я ви заповядай. Той ме е следил къде съм ходил пред цялото време. Аз съм твоята сянка. Но, кажеш ли, сега като се върнеш в България, мен ще ме лети. Кой го кара това момче, този млад човек, да ми се доверява? Да ми каже, не съм казал, сега казвам. Вярвам, че от тогава минаха 50 години и не знам кой дали е жив. Кой ги кара тия хора? Е, утре, когато Господ ни прави на съд, ще каже на другарите пастири: вие защо писахте добре? Защото
Румен Никола вика всеки ден, носа тук против тебе ви пишат. Единия пише едно, а другия пише вика точно обратно. И аз не знам къде е истина. И искам да науча истината. Викам, не може да... Как така не може да... Не може да научиш истината, бе. Другаро му е. Как да не мога, бе? Ма не можеш, бе. Защо? Защото ти вярваш на лъжата. Ти вярваш на лъжата и искаш да знаеш истината. Ти трябва да повярваш на истината, на истината, която, нали, ти говори Евангелието и аз ти говоря, защото истината е Евангелието и тогава ще знаеш истината. Не можеш и ли? Е, как ще ми докажеш? Викам, ще те попитам нещо. Защо Сталин, викам, не повярва на доктор Зорин? А той вика, а ти откъде знаеш за доктор Зорин? Викам, аз да не живеем на Луната. Ти какво мислиш? Ние вярващите живеем на Луната, ли? Защо не повярва на доктор Зорин? Отговори ми. Не знам, ама аз знам. Защо? Защото повярва на лъжите на неговите разузнавачи. И ти вярваш на лъжите на доносниците, викам, как ще ми повярваш ти на мене? Как ще повярваш, като вярваш на лъжците? Ние не имаме нищо против да се събирате там Първоевангелска, обаче стига болните да оздравяват, но ние не вярваме, че те оздравяват. Вие не вярвате, че те оздравяват, хората ви кажат, че тази жена умира, нали, тя става болна от рак и е оздравяла. Не, тя оздравяла ви казва, Господ не е изцелил, вие не сте изцелили, а кой изцели? Вие имате вика някакви биотокове, вие сте някакви магиоти. Ето ти вика материал, Лазарев, не знам кой, за книги, вика, ама това не ми го, това няма да го внеса в къща. Но вика, те имат биотокове, бе, ти ще станеш вика като кашпирочи. А за какво ми е да ставам като кашпирочи? За какво ми е да ставам като кашпирочи? Абе искаме да ти помогнем. Иначе да ти чака затвора. И разтуриха там събранието, куличите брати ги вкараха затвора, един е 6 месеца, други 8 месеца. Но това е тоя славен път, през който минахме. Ако кажа, че не съм си страхувал, ще ви излъжа, да ви, че съм някакъв голем герой. Гола вода съм, като отидах там за вратата на Държавна сигурност, се наредили, сменяват се полицаите, викам, тия, ако почват да се подават, един на друг да ме подават тук, да ме пердачат, не знам какво ще стане. Но, се сети, трябва да се помоля. Останах пред вратата, викам, Господи, ти си казал, когато ви извикат пред управителите, пред началните ви управителите, не мислете какво ще говорите, защото в същия час ще ви се каже какво да кажете. Не сте вие, които ще говорите, а Божието ще говорите. Молете сега, страх ме е тия да не ме бият, да не ме вкарат затвора. Молете се това обещание да го изпълни сега върху мене. Отивам, влизам при тия двама следователи. Хората от църквите ги е страх, карвани по затворите, бият ги. Влизам аз. Вие ли сте пред? Да, какво е ли? Седнете. Сядам срещу мене двама. Никога нямаше да кажа това, ако Господ не беше ме накарал да го кажа. Помислете си вие по това време, брат Патриков и тия, които брат Панчо, по време на комунизма, да застанеш там Държавна сигурност и да дадеш такъв отговор. Имаш ли нещо против народната власт? И аз викам, да, разбира се, че имам. Директно за Белен. Разбира се, че имам против народната власт. О, ти ще против народната власт. Чакай, чакай. И това време мина един самолет и продължих в отворец и там. И той, тия пастия самолети на духа ни гълмите, тогава да почна да се кара с самолети.
зли, пред Бога ми говорят, на вратата умирам от страх. Като седнах на стола, все едно час съм началник на държавата си. Такъв мир настана в мене и то ме пита, имаш ли нещо против мен? Имам, разбира се. Имам. Какво е против народа? Народната власт не е осигурила на българския народ Библия да чете Божието Слово. Нема вероучение, нема неделни училища, нема децата, не знаят, младежи това. Единият скучил от тях. Какво искаш ли, бе? Да напълним книжарите с Библии. Ние комунистите да разписвим такава религиозна пропаганда, че всички българи да станат християни. Това ли искаш? Викам това, ако направите цена, няма да има. Ако българите станат истински християни, знаеш ли какво ще стане? Викам, какво имате ви против Библията? Какво имате против Библията? Там пише, да не се краде, да не се лъжи, да не се убива. Еми, ако целият български народ го изпълнява, викам, този закон от вас няма да има нужда. Няма да има нужда от полиция, няма да има нужда от полиция. Имате ли викам нещо против това? Да хората да не крадат, да не лъжат, да любят. Така ли? А ти какво ще кажеш за червения звяр? Викам червения звяр, там ли е убива пътъка, нали? Червения звяр. Аз викам, не го знам кой е хората. Аз не го знам кой е червения звяр. Едни казват, че бил Хитлер, други че е Ленин, други бил Анвар Садат, други бил не знам кой е. Е, добре, ти знаеш ли кой е? Викам, отде да знам кой е. Но той е антихрист. Това е червеният. И ние, които са против Христос, са негови служители. Това е положението. Самите те. Викаха крещаха и така нататък, но тия неща за опитности, които сега като дойдат да ни плащат и казват, това ще направим, у нас ще, какво ще направите? Нищо не мога направим. Нищо не мога направим. Какво ще направите? Ще стане това, което Господ е казал. Това ще стане. И благодаря на Бога, че стоя ето пред вас, жив и здрав. Нали? Клевете ли са ме много? За съжаление не знам кой е. Панчо знае. Той ме покани във Франция. Отивам във Франция. Там ми дума Жак, пастира там Жак. Почвам аз да говоря. И казвам, брати и сестри, Господ Исус Христос каза, където отидете, в който дом, в която страна, в кой град, в коя държава, казвайте, мирно той е дом, мирно той е град, мирно той е народ. И аз казвам, мир на Лион, мир на църквата в Лион, величатна църква в Лион. Но и трябва не само да говорим за мир, а трябва да посадим настинената клонка на мира, да я насадим, не само да я сложим така и да я се радваме, но да я насадим, да я поливаме, да я подрезваме, да я чистим и тя да стане маслина и да даде плод. Той е що? Сестро, стари и кажи какво видение имаш. Брат Петре, обадиха ни се от България, че тук в България пристига един лъже пророк и лъже учител. Никак да не му вярваме. И ние решихме да попитаме Господ, какъв е това лъже учител и лъже пророк. Молихме се, Господи, какъв е това човек, дето идва от България. И тая сестричка имаше видение. Кажи се, една слабичка сестричка става и казва, когато брат Жак се молеше, какъв е този човек, който идва в България, аз видях, че на вона се качи един човек, започна да говори, да проповядва. Долетя един гълъб и кацна на вона. Но в чопката си държеше едно клонче, маслинено клонче. Но клончето беше с коренчета. И аз смятам да се посади корен, клонче. И той ме прегърна и вика, говори брат Петре,
Господ ни дадат проверение на сила ли пророк или сила ли учител. Вие разбирате ли каква е мрежата, нали, на шпионажа, да отидат, да се обадат там, че и да лъжи пророк. Но кой има тия хора? Говори, не бой се. И така, Господ ме е подкрепил, пазил ме, изобличавал ме, наказвал ме, купих си от четърнак, без да питам. Господ ме е предупредил, няколко пъти ме е предупредил, внимавай какви съвети дава. Защото ако, нали, питаме моята племеница, пита, нали, Вана Лайбъжа си, че и сте ми йо. Вика ми, аж право да го напустиш. Аж право да го напустиш, Исус казва, който се омъжи за напусната или ожени за напусната или омъжи за напусната, прелюбодейства. Но, освен по прелюбодейство, ако той извършил прелюбодейство, тя имаш право да го, апостол Павел казва, имаш право да го напустиш, брата или сестрата са свободни. И се връща вечерта, почвам да се моля и чувам. Ако още един път дадеш такъв съвет, ще те отвърна. И вече знам какъв съвет да дам. Втория съвет беше, една сестра ми се обърна. Брат Петър, хванах мъжа ми с една ученичка бойба. Какво да правя? Имаш право да го напуснеш според думите на Исус, освен по прелюбодейство. Но по-голямото е да му простиш. Ще му проста. Заради децата. Ще му проста. И затова ни трябва да внимаваме какви съвети даваме на хората. Защото какво се случи с мен? Идва една сестра, бързо. Аз не знам каква е работата. Ами ние, мъжа ми напусна, това ми изневерява, не знам какво, почана, а тя беше от 50-та на църква, беше там активистка 50-та за църква. И ние с Дим, викам аз Димчо, да дойдете, вика, да ми изкарате багажа. Да си вземе тя багажа от, нали, от апартамента, явно бяга. А ние не сме проверили, нищо не знаем, тръгваме и брат Цецо и там и той гарантира. И сме се залетели двамата и като се спанах в един тел, такъв и като се преоснах там на един цимент и си разбих носа. Къде сме тръгнали? Къде сте тръгнали? Вие знаете ли какво става? Тая жена, ама тя е наша сестра, ама тя е сестра, ама лъже. Тая сестра е лъже, фалшива. И в тия работи вече не се бъркам, в тия семейни работи. Нали, знаете, че брат Сашо се обажда. Брат ми не мога, брат Сашо, Исус каза, кой ми е поставил делач? Ще се моля за брат ти, ще се моля за тебе. Но аз не мога да се бъркам. Ела да се не раздели с сестра ми. Не ме занимай с сестра ти. Не ме бъркайте с сестри и братя. Такива. И така се учи, нали? Като ми слушаме някакъв път тия да ви ги шамак. Благодаря на Бога, че съм доживял до този Петровден. Пазил ме, наказвал ме, бил ме, помагал ми сутринта. И се запел някаква песен. Аз тия песен ги уважавам много, нали? Те са младежките, ама казва всичките ти грехове. Той хвърли в морето. Не знам дали може да сети коя е тази песен. Чуваме сутринта. Не бой се, всичките ти грехове са хвърли в морето. И запяваме. Какво е това? Насърчаваме, не бой се. Не бой се, не е насърчаваме. Понеже напоследък знаете, че има нападение. Това ги усещам. Аз го казах там.
суперизанта и сказав, то е нас, лежа си, просто съм си и чувствам на това коляно една тежест. Отгоре се е едно, една гира или нещо такова, 20 или 50 кг на точно на капачка. И както си лежа, само погледнах така, погледнах си това, има тежест на капачката ми и така нещо. И че, без да съм казал в филите ми, какво е това нападение? Това си човек има причина. Има брат, нищо, аз съм съгласен. Има никаква причина. Има причина, защото се молим за брат Димчо, за други хора, които се занимават тия работи, и ние предупреждаваме. И се молим, магиотници, окултисти, хора, които се занимават с окултизъм. Покайте се, защото горите в огън. Ама така ще стане. Така ще стане. Знаете за мирния договор. Точно преди 40 години. Писано 84-та, ама аз съм, не 84-та, 76-та година съм го сънувал, а съм го написал 80-та, 80-та година съм го занесъл в това, в Първа евангелска и 84-та, вижте, после е напечатка. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Коронавирус е измислен. Не знам кой е измислен, обаче 20 милиона са болни. 20 милиона. Кликнете в там, в Google, вижте какъв беше това пастия, тия трима пастия. Как проповадват и вижте какви мъже са. Наши скали. Борци, как ги порази, какво стана? Ами те могат да са ги ликвидират. Не са ги ликвидират, как ще ги ликвидират? Обаче вижте и ми е живота там, погледнете и вижте годежа му на Салчо-Салчо. Като другирани, другирани, пияни, другирани. Имат си техна сватба, нали? Там са певачките и свирджиите, парите по ушите, по главите. Но това не е наша работа. Умрял е човек. Той е християнин. Салчо, Салчо. Як мъж, като борец, тезмит, един гръб го поради, но няма. Няма го. И другите. Защо? Ние защото са много смели. Казват, с нас няма да се случи. Ето ние. Нас Бог ни пази. А защо не ги опази? Не знам. Защо? Защото Господ казва, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Казвам ви сега, съжалявам, Фико е причина. Сигурно се страва. Зете на Иванка? Зете, да. Значи е масон. Аз ви казах, не знам, аз не съм го... Аз имах няколко предупреждения. Франк масони не е царял. И те са антихристи. Втори случай. Франк масоните взривиха Чернобил. Франк масоните са виновни за реки от човешки кръв. Ти ще ви кажа, свидетел е той свидетел, Бойко в Кюстендил. Нямате право да говорите против прах на Солите, само който е прах на Солите, той може да говори. И към Бойко, ти защо стана прах на Солите? Защото ви обещах, че ви правят мет на Кюстендил. И къде в коя партия? Да ви от тия, на Туган, какви беха? Депи сте? Права и свободи. Е, шо ли станахме? Е, защото ми гласуваха за мен. Е, нали ти обещаха? Какво става? След това е получил партийно поръчение да стане пастир.
и започнал да ходи на църква. И като почнал да ходи на църква, по пътя е панал и си чупил кръка. И сестра Питанка ходи там, ти го превързва. И ние му казваме един чу, няма те право да ходи. Кажи им как крещи, как дава. Безява се от тази дума, че му прави забележка, бе. Човече, покай се, бе. Ето, аз съм свидетел. Тук е някакъв голем шеф на масони. Жена му почина, дъщеря му почина и той ще отиде накрая. И накрая пастир, конгрешанската църква, е казал, когато са го питали, Куличе, питайте го Куличе, той ще ви каже. Забелезал ли го, че се подсмива, когато говори за възкресение на Исус? И са го попитали, бе, греби ли? Абе, брат, ти вярваш ли, че Исус се възкръсна? Ха! Да не съм ви дал пантопите да довярвам. Това е бил пастир на конгрешанската църква. И ти го знаеш, нали? Помни? Спомням си, че Кирил Кирчо. Беше приятел с него. Да. Говореше за него, да. Да, да. Е, това може да е християнин. Да не съм видял никакъв пантоп. Умре, дъщеря му умре и жена му умре и той. Но те си мислят, че те са господарите, но не е така. Така, да. Не са господарите, те са властта. Да. Има един доктор Тори, който е бил масон, който се е покаял, който е бил на Дуайт Муди сътрудник, евангелизатор. Има негови книги за Святия Дух, дейност и също. И на мен много ми харесва това, което говори той. Много евангелски перцепти християни си въобразяват, че се спасяват с говоренето на езици, с кръщението Святия Дух. Няма друг спасител, освен Исус. Кръщението Святия Дух не е за спасение, той го повтаря, не е за спасение. Той е за служение. Той е за служение. Спасява ти Исус. Само чрез вяра в Господ Исус Христос. Как е станал, бил е масон, освободил се от масоните, но те са му давали много пари, за да образува някакви училища, някакви такива, нали, академии християнски, и когато се отказал, те са спрели парите. Е, парите спират, ама пък той пък пише тия книги, които остават за покоени. Съжалявам за Пико. Не може да му се помня, аз ти казвам, аз го казах това най-вече. Един младеж, штангист, национален отбор по тежки атлети, грамаден, мъж, хубав, трав, разболя се от лептимия, отидах от дома и живея там срещу опера. И когато се моли Святия Дух ми казва, няма да го изсърям. Майка му и баща му са масони. Ако не напуснат масонската ложа, и не ми ще умре. Няма и серед. И аз им казвам и те, ха, Исус е, Бог е любов, ви говори глупост, ние ходим на доктор Олд на църква. Викам, кой си къде иски, аз им казвам. Майката донеси дрека на сина си, да се моли. Първо е вайгърски, една сестра идва при мен, вика, брат Петър, нещо ми си казва, но трябва да ти им кажа на теб, защото пред майката не ми е удобно. И тя да я лавна пред тази сцена. Кажи, каквото си казва. Този младеж няма да бъде изцелен. Викам, да, знам. Знам, че не. Въпреки това тя е баща, Куличе би помазал с дрека. Момчето почина. Здрав, прав, мъж, штангист. Няма да стане. Затова съжалявам сега за Пик, че той е бил масон. Али аз къде да знам, аз не знам, че на тон болите. Молихме се, знаете тук, за Пико, Господи и Цели, получава и Исус. Преди малко се обади майката, това жената на Румен, който също получи Исус и за който ние се молихме. И той беше в много тежко състояние. Сега се обади жена му и викам, какво прави Румен, какво прави? Ами, ходи на контролен правилен, но е добре, кара си колата добре. Значи Румен беше и царен, а Пико си отиде. Защо? Защото оля може да е бил партиец, той трябва да пита жена му, бил ли е член на партията и дали
се отказва, защото същата работа и с партията. Сладници на партията, да, трябва да се откаже. Не мога, няма да беше изтрая Лена от едно село там Пловдив. Дъщеря идваше на Боги на Ливана и сядаше там, крайно, ляво, на първия ред. Една хубава, долничка, руса жена, майка и седна партия. И става Лена. Върни билета и се покай. Не знам къде е билета. Ама какво лошо са направили комунистите, ако не бяха дошли, ние България щеше да остане. Къде? Какво щеше да остане в България? И още ден някой питал от сестра ми там, правопланта. Ако не беше партията и комунизма, какво щеше да стане в България? Да стане България. Страве отговоря, те ще застане като Швейцария. Те ще застане като Швейцария. Това ще се стане. Може би и по-добре. А и повече от Швейцария. Че ресурсите... Защото баща ми беше инструктор и караше шофьорите, а имаше на времето, кой генерал беше там, Панчовски ли беше, имаше инструктор. Беше дал заповед всички генерали, офицери да бъдат професионални шофьори. И той ги учи в академията. А баща ми беше с основно образование. Вземал е трети клас с като частен учени. И ги учеше генералите, включително и Славчо Търски. Учеше на такъв камион. Защото може да се наложи да остане само генерала и големия камион трябва да се качи и да го кара. И били там към Раковица и казал: другаро генерал, аз съм бил говедар, че викам, каква хубава трева, вика тая трева. Когато бе говедар, че тая трева, говедата е низвака, вика така, небата всичко се опасваше и се събираше тревата. До кой? А Трънц си казал: Иване, това не е трева. Не, не, трева е много хубава, аз познавам тревата, кравите обичат тази трева, много я обичат. Иване, това не е трева, пак. Не, не, вика, аз познавам трева. Слушай ме, това е месо, масло, млеко. Това е, ако българите, бекмеци останали земетелци и скатовъци, това щеше да стане на месо, млеко, ама сме народ, загубен. Загубен народ, вика това. И сега сестра вика, ние българите, един човек, народа ни е прост, прост, прост. Защо? Защо оставите? Ето долу комарци, полето така, трева бурени, по полето трева, всичко пусте. 2000 крави имало долу комарци, сега има 6 крави. Защо? Къде отидохме? Къде напреднахме, деки? Мърди ги хората. Да, но сега правим самолети и правим. Какво самолети? Нищо. Правим и калашници. Най-вече безбожие настана. Извинавайте, нали малко се развих при колко ще бъде? 8. Да. Ще се молиме, нали днеска ми имен ден, искам така като свидетелство, къде съм минал, нали, минал съм, изцелявал ме Бог от различни заболявания. Тровиха ме, лежах в болницата. Интоксикация с тежки метали. Това беше отрова. Сега аз се съмнявам, че може с нас, с мен и Димчо да се ни понахранили малко, защото едно от белезите на интоксикацията е понижена температура. Да. Значи Димчо му мерихме температура. До колко стигна? 32 градуса. Докторите вика, това не е верно. Как не е верно? И моята температура пада надолу. Външно, ако е външно, може... Нема външно под мишницата. Е, тук под мишницата 33-32, неговата беше дома 32. И аз му викам, това да не е такъв термометър, понеже е... Електронен. Електронен. Значи той е живачен. Премерим живачен също.
Какво значи пада температура? Пада на температурата у нея на ескимосите горе и стиват и заспиват от Бялата смърт. И четем ли е в кога, къде се получава? При интоксикация, при отрава. При отрава не ти пада температура. Да, да. И много е възможно да се не нахранили. Защото тази жена от това каза. Помниш ли какво каза от Пазарди? А, да. Панчо е нахранен с пиле фрикасе. Фрикасе. И в фрикасе. Пиле фрикасе. Той вика никой не има пиле фрикасе. Но това може да е симо. В храната може да се му служи нещо. Да му падне до 32 градуса температура. И така замръзват. Хората заспиваш и да нема. Значи, краката, и стиват. Краката са ми сложени в вряла вода с сол. Пия вряла чай. Сварата в момента е 32 градуса. Първо беше 34, 33, 32. И после гели си имаш ушвара и почва да ми грее краката, значи замръзва. И ръцете ми е така станаха. И докторите викат. Това е, това е отрова. Не, наистина. Аз тук като... Не съм отрова, я знам какво е. Да, същото е. Така е, не е. И когато бех тук в тази болница, отравяне с тежки метали. Нали? Това беше ми диагнозата. Отравяне с тежки метали. Те ме нахраниха с изотоп. И този, който ни приема там, как си казва, като тиш в болницата. Спешния кабинет. А? Спешен кабинет. Да. И вика, а няма какво да ми обясняваш, само по лице и следата. А те виждам, че мога да падеш тук и да умреш. Веднага влиза и кажи да видиш, когато ни чека. Веднага ме сложиха там на системи. И после ми вика, значи аз съм имал негативно отношение към неврологите. Обаче сега отношението ми е съвсем друго. Навсекъде неврологите бяха единствените, които се застъпаха за мен. Другите, просто им кажа директор. Неврологът вика, абе на мен ли ще ми говори този човек, аз той мен за какво мисли, това ще е директор. Картона ми държи 16 години дълго стаж, имам 16 болни. За 16 години имам 16 болни. И този човек бил симулант. Такъв симулант. Такъв симулант, това отрове. И може да паднеш, вика тук пред кабинета ми и да умреш. И той ни иска да подпише епикриза. А се наредиха 10 души лекари и написаха. Всички параклинични изследвания в нормални стойности. Страх и трудоспособен. И аз оттам, от болницата, едва в года, това е в поликлиника. Моля ми се, не съм закусвал да ми вземе с кръв и урина. Чувствам се много зле. Имат ми кръв и урина, но по време на взимането на кръв съм ги видял в очите си и могат да ми вземат кръв. Кръвта ми се съсилва в епроветката и те се панаха на кръвата. В спринцовка. В спринцовка да се съсилва. Не мога да ми вземат кръв. И сутринта сестра ми, аз не знам, сестра ми Лира ми бека при мен. Кой е Петър? Веднага трябва да постъпите в болница, аз си давам епикриза. 10 души лекари са разписали, здрав и трудоспособен. И са се клели на Хипократовата клетва там, че не има да лъжат, че не има, че не има да лъжат. Разбирате ли какво са? И ето ме жив и здрав. И чакаха да умра. И после това, дето ме нахрани с изотопче, ме среща трамвая, му пулиси за мен, учи от трамвая, точно пред операта и като побегна там по тротоара, може би си мисли, че вижда духлите. Той е очаквал, че отдавна съм завинал. Нали? После другия, той беше шеф на градско управление на МВР, на площад Гарибалди ли беше там? Гарибалди? А? Владимиров? Град Игнатиев. Където беше Гарибалди? На град Игнатиев, да, Гарибалди. Качва се там, а аз съм на средата, беше доста народ, той се качва от предната, но цивилен. Владимиров, нали? Владимиров. Полковник Владимиров.
Било е на градко проведено МВР. И му казвам, Владимиро, ела тук при мен да се видиме, бе. И той като скочи от трава и като побегна нагоре по там една пепли. Абе, чакаме, не може се, бе. Какво? Защо бегат ти? Искам да го видаме, да си поговорим как ми си говорим. Затъжал се за него. Защо бегате, бе, хора? Пише Библията, защо? Нечестивите бегат, когато никой не ги води. И така, до тук доживях, от тук нататък Господ да ме пази, да ми помага, не бой се, всичките ти грехове са хвърлени в морската дълбочина. Не бой се, не бой се, не бойте се, Господ да ни пази и да ни помага. До тук съм доживял, нали, много хора са ми предвещавали, пророкували са ми, ще обръща 10 дни, ще обръща знам колко. От Стара Загора един пророк. Брат Петре, на много години. Ще умреш, викам, много леко. Как ще си спиш? За някой. Как ще си спиш, викам, нема изобщо да се мъча. Викам, нея да стане. Защо? Защото ще живее и ще разказвам делата Господни. Амин. Освен това, викам, ще живея и ще прославям делата Господни. Амин. Имам нужда да се молите за мене. Както и аз се моля за вас. Винаги. Аз чувствам, когато някой се моли за мен. Има ли нужди? Да не те не дотруднява това, да дишаме. Дишаме. Еми малко по-настърни трябва да бъда, нали казват, когато се молим. Ама това ради ли е? Ти ли си бе ради? Господи, слава да бъде на името ти. Благодари ми ти, благодаря ти, Господи. Не се хваля със себе си. С тебе се хваля, Господи. Защото ако ти не беше, ако не беше ти, змията щеше да ме ухапе. Вълка щеше да ме разкъса, когато бех още дете. Алилуя! Щех да се удавя няколко пъти. Щех да катастрофирам няколко пъти. Обърнахме се нагорце с колелитата. Нито дръскотина. Господи, винаги си ме пазил. Моля те и занапред да ме пазиш, защото аз вече не мога да се пазя сам. Но ти ме пази и ми помагай в старините ми. Благодаря ти, че доживех до тия години. Да, Господи. Аз знам, че моите врагове отдавна чакаха да си замина. Ти знаеш, Господи, ти си ми ме предупредил, че имам две смъртни присъди. Едната от Революционния комитет и едната от масонската ложа, но ти не си позволил те да се изпълнат. А виждам как тия от Революционния комитет и тия от масоните падат един след друг. Защото живота ни на нас човеците не е в ръцете на други човеци. Всичко зависи от твоята воля. Слава да бъде на името ти! Алилуя! Слава тебе, Господи! Благодарим ти! И сега те молиме за тия наши брати и сестри, които имат проблеми. Молиме ти да ги докоснеш. Молиме ти, Душе Святе, и ти си тук сега между нас. И да минеш от темето на главите ни до петите ни. Амин. И да изгориш всяко демонично присъствие. Амин. Всяко присъствие на врага. Амин. Да се разпръснат всички болестни, зли, нечисти духове. Амин. От телата ни, от душите ни, от духовете ни, от домовете ни, от църквите ни. Амин. Господи, слава да бъде на името ти. Молиме ти за пълно изцеление на брат Димчо. Амин. Да се посрамят враговете. Амин. Да се върнат назад и да се покаят. Амин. Господи, тия, които кълнати срещу мене, да се засрамят. Не им желая злото. Желая им да се покаят. Амин. Да намерят пътя на истината. Амин.
за да живеят вечен живот, защото Твоето Слово не се церемони, магьосниците ще бъдат в огненото езеро, ако не се покаят. Молим Те, Господи, да благословиш пастири, свещеници, хвалители, скърбиме, защото виждаме, че църквата не е такава, каквато Ти искаш да бъде, Господи. Да, Господи. Рок-концерти, рап, музики влизат в църквите. Нито жените, нито мъжете сме облечени както трябва, нито стоиме в Твоето присъствие. Има голяма несериозност, има голямо забравяне къде се намираме. Ние Те молим, Господи, да ни помогнеш да се свестим, да се опомним и да знаеме пред кого стоим. Слава да бъде името Ти. Благодарим Ти. Знаем и вярваме, че на всяко място, по лицето на земята, където са събрани двама или трима в Твоето име, Ти си там със Твоя Дух. Алилуя. И затова Те молиме. Където са събрани 1 милиард 250 милиона католици в Твоето име, бъди между тях и ги благославяй, Господи. 500 милиона православни християни, където са събрани свещеници, където пеят и хвалят името Ти, хористи, диригенти. Благославяй ги, Господи, изпълвай ги със силата Си. 600 милиона протестанти по лицето на земята, където са събрани. Благославяй ги, Господи, изпълвай ги със силата Си. Вярвам и разбирам, че формата на служението на едната и другата и третото вероизповедание е различна, но Духа свят е един и същи. Господ Исус Христос е един и същи. Господи, Ти знаеш, че скърбим ние, тук събраните, за тия хули, които се говорят по адрес на Твоята майка, Света Богородица. Ние Те молиме, Господи, да изобличи всички пастири, лъже пастири, учители, учителки, които хулят Твоята майка и лъжат, че тя е родила 5 синове и 5 дъщери. Изобличи ги, Господи. Разкри делата им, за да не погинат душите. Молете, Господи. Господи, съжаляваме и за тия наши братя, за които Ти ми говори онзи ден, че вършат страшни големи грехове, като изсвърлят на буклука образи на свети Твоят образ, Господи Исусе, и картини с библейски сюжети и не си дават сметка какъв голям грех вършат. Не знам, Господи, може би това е хула против Святия Дух. Ние Те молиме да дадеш знания, дадеш откровения, видения по църквите. Това безумие да спре. Това безумие за хула на Света Богородица да спре, на светиите да спре. Господи, за да не погибат души, а тия, които го проповядват, тия лъжи учители ги разкри, изобличи. Господи, нека да срещнат Твоята сила, да се срещнат с Теб. Да се срещнат както апостол Павел се срещна пред Дамаск, така и те да се срещнат с Твоята сила и да разберат къде са тръгнали и какво проповядват. Моля Те, помогни им да се опомнят. Смили се над нас грешните, помилвай ни, Господи. Бъди милостив, благослови всички петровци, всички павловци, всички павлини. Моля Те, утеши и сестра Иванка, нейния зет е починал, Пико. Не знаехме, не знаем, Господи, аз не знам. Но Ти ме предупреди 4-3-4 пъти. Не изцерявам франкмасони.
Безсмислено е да се молите за такива. И ние те молим и научаваме, че има младежки масонски организации в България. Ние те молим да опазиш младежите на България. Да опазиш уния верни, искрени българи, които ще бъдат съблазнени за пари, за постове, за кариера и ще продадат душите си. Да не бъде. Ти предупреждаваш, не може да се служи на двама господари. Не може да се служи на Христос и Антихриста. Не може да се служи на Христос и на лъже пророка. Не може да се служи. И ние те молиме, Господи, ако има такива между нас, които са се подмамили, помогни им. Помогни им да се завъртиме с лице към Тебе. И с гръб към Антихриста. Молиме те отново и отново да изцериш краката ни, ръцете ни. Молиме ти за стран Цветанка. Изцери гръбначния стълб. Изцери краката и молиме те за брат Василий, за Цецка. Съвършено изцерение. Молиме се за Антоанет, Антоан и Иво. Антоанет и Иво, Господи, изцери ги. Милост за Боремира и за синовете й. Милост, Господи, и за сестра Розалия и за Кристина. Освободи от този дявол, който я разиграва. Милост за Теменушка, Господи, дай пълна победа и пълно изцеление. Молим те и за другата Теменушка. Господи, няколко години вече не може да спи. Извършила е грях поради насилието на мъжа и да не ходи на църква и е похулила Рождество Христово без да знае какво говори. Не знам, Господи, молим те за тази жена, да й помогнеш да й се върне съня, да й се върне спокойствието. Молим те за сестра Петя в Пазарджик. Това, което е невъзможно за лекарите, за Тебе е възможно. Господи, аз съм свидетел и говоря в Твоето присъствие. Една сестра имаше ракови образования на стомаха, 4 образования. След молитвата, след операцията, се оказа, че тия образования са станали на пепел, на прах. Ти си ги изгорил. Затова те молим и по същия начин изгори образованието на Петя. И тя да бъде здрава и царена за Твоя слава. Защото ние не изцеряваме. Ти изцеряваш души святи, ти си огън. И ти си животворяш, и ти твориш живот. И моля ти за Петя да я изцериш и тя да оживее. Да се храни и да живее и да разнася името Господне. Благодариме ти, милица га, от глава на глава, от сърце на сърце. Изцери всяка болка и всяко страдание в нас. Премахвай главоболия, премахвай гастрити, колити. Премахвай, Господи, високи, ниски, кръвни налягания. Изцерявай бъбречна недостатъчност, изцерявай мултиплена склероза. Благодариме ти, Господи, за Елвира, която беше болна мултиплена склероза и сега мъжа и се обажда и тя е здрава и прави гимнастика и ходи. Боже, благодариме ти за тази наша сестра. Молиме ти за брат Петър, който е от същото заболяване. Помогни му, Господи. Помогни и на Невена, която е болна от мултиплена склероза, но не иска да се покая. И то няма да стане без покаяние. Затова моля те ти да й се откриеш и да й покажеш какво я очаква, ако тя продължава да
се съпротивлява и да не желае да сключи мирен договор с Небесното Царство. Благодарим ти, Господи! Благодаря ти за универсалното лекарство против коронавируса. Универсалното лекарство против рака. И то е мирен договор на грешника с Небесното Царство. Ние всички тук сключваме мирен договор с Небесното Царство. И вярваме, че ще ни опазиш. Слава да бъде на името ти. Алилуя! Благодариме ти, Господи. Благослови ни. Помилвай ни. Да знам и в нас остани. И сега желаем да ти се помолиме с молитвата, с която твой син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от тясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Твоего, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и го славиме на радост от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Може да седнем и да чуем, ако има някакво проведение. Да ти върна на диска. Прегледай ги, брат Христо. Всички тия Деви Марии, които са нарисувани, това са хора, които са човеци. Това са жени, момичета, които художниците са ги рисували. Нито една не при неприсъства на Дея Мария. Прилича на Дея Мария. Различни образи са. Не прилича. Това са човешки представи. Много красиви са. Но тук искам да ви кажа нещо. Извинявайте, че се забавиме. Защото брат Веско постоянно пише едни писма там, и дава да се молиме за майка му и баща му да се покаят, защото майка му
е католичка. Брат Христо да го даде, нали, да види, нали, тия хора, колко народ са в Лур, колко народ са на друго место. И сега, вярвате ли вие, че 1 милиард и 250 милиона католици, и 300 са вече, 300 милиона католици, в тях няма тия 1 милиард и 300 милиона католици, няма толкова праведни, колкото протестантите в България. И всички са глупави и те не разбиват, защото се молели и прославили Дева Мария. Така ли? Това ли им пречи? Моля ли им пречи? Ама не сега, брат Съвестно иска да се молиме майка му да стане протестантка, защото е католичка. Моето мнение, поне сте приятели, и той не идва нещо, но последък... От време на време идва. Или накрая идва. Аз мога да му пиша по скайп, ако кажеш. Да научи Аве Мария и да я изпее на майка си и майка му да я го благослови. Вместо да се препира и да докажа, че католиците са отпаднали. Искам да ви кажа един пример. Между нас идваше стара Здравка. И когато тя научи и разбра, че трябва да се венчават хората, за да бъдат благословени, благословени, искам да ви кажа, че от Америка, отклонявам се малко, ми брат Методи ми е пратил едно изследване на един американски институт, където са изследвали хора от 5 поколения. Едно поколение, баба, мъж и жена се женят. И те са християни, католици, православни или евангелисти, християни. И изследват 5 поколения. И тия 5 поколения, те там си пазят родословията. Ние тук дали знаме до 2 поколения. И са дали информация на тия хора, имената ни, какви са, колко потомци имат. И те имат по 1200, 1300 потомци, от които християните. Примерно казват 500 са служители в държава, 500, 200 са работници, 50 са инженери, 50 учители, един сенатор, една пикви, нали и там. И дават след това на хора, които не са се венчали и са живели така потомството им. 50 проститутки, 100 бандити, 500 не знам какви умрели в нищета и в мизерия. И има един адвокат, рече ви, има един учител, има... Разликата е огромна. И като го говорим и това, и тая сестра, Здравка, казва на мъжа си, трябва да се венчаем. А той каза, а имаш ли акъл, не има внуци, сега ще правим с вас и се венчаем. Ама трябва да се венчаем. Абе не ме занимавай. А той се занимаваше с Димитър с музика. Отива на Витоша на екскурзия. Сяда там да си почине под едно дърво и изведнъж казва, небето се отваря. Хиляди ангели пеят Аве Мария. Аве Мария. Той я знае, нали? И от гласа на Аве Мария се чува един нежен глас. Димитре, ти защо не искаш да се ожениш за Здравка? И той се връща и казва на Здравка. Здравче, търси хубаво момент, трябва да се венчава. Тя мисли, че той се подиграва. Няма да се подиграваш с тия неща, разбираш ли бе, това е толкова важно. Абе, чакай бе, ще подиграваме. И моята сестра и нейния внук им станаха кумове и те се венчаха. Така че, лесно да разбере, че тая Аве Мария, за съжаление, никой пастири казва, че Аве Мария не била Богом вдъхновена. Да, брат. И трябва на нашите братя пастири да определят дали е Богом вдъхновена. Не може да се величае Дева Мария.
Не можем. Защото ние не знаем каква власт има Дева Мария. Къде ще бъде тя в небето? На опашката някъде там няма да бъде до сина си. И ще бъде някой такъв еретик, дето говори, че тя е родила 10 деца, 5 момичета и 5 момчета. Той ще бъде до Исуса, а тя ще бъде до Исуса. Едно от 10 името е Салве Регина, слава царица. Да, ще и на полски бавен. Сърхравайски, не го разбирам, обаче се чувства. Ами това е вера. Слава царица. Този народ се моли. Аз полека започнах да я пея и аз там на полски. Много приятна музика. И е приятна музика, Аве Мария. И какво? Какво като прославяш майката на Исус? Падам си и долу поклон. Нали? Така че няма да се моля, кажи му на Веско, че ще се моля за него, моля за майка му, а за да вземе да я научи Аве Мария и да изпее на майка си, за да се помири. Си му дам диск, искам да ти кажа на тебе, защо ти си бил там. Марта беше подлъгана и измамена от Аврамов, Андрея Аврамов. Една учителка, Славия, се казваше, учителка, прекрасно момиче, започна да ходи там и от Андрея Аврамов отиде в психиатър. Аз не съм ходил там. А? Не съм бил при него, никога. Аз съм пак си бил при Аврамов. Аз съм бил, аз съм бил. Той бе. Но Веско е бил там. Не дейте да ги слушате тия. Докарайте родителите си тук при мене. Как ще докараш родителите си? Слушай баща ти и майка ти, за да ти е добре. Какъв ще да е бил баща ти, какъв ще да... Моя баща беше, нали казах, и средно зелено образование. Днес ти му казах на това. Събуждаме, бех ученик. Нали? И аз тренирах гимнастика, бокс, не знам какви. Вечер на мен изборен съм, върта се там по висилките. Прибирам се изборен, а той идва точно в един или 12 ми се вижда и вика, ставай сине да си говори. А викам, какво ще говорим на ощеска мутъчина? Ставай да си говорим. Ставам аз. Кажи татко, синко, София е море. И който не знае да плува, се здави. Лека нощ. Затова ли ме събудиме? Яд ме, че ме събудиме. На следващата вечер, след 5 дена, пак ми. Давай да си горе. Пак ли за морето? Аз ще ти кажа друго за море. Сине, в София са се издавили много хора. Ама много хора са се издавили. Знаеш ли какво море е в София? Такива като тебе, младежи, които търсят удоволствие, които търсят слава, земна слава. Ще се отдавиш, ако не се научиш да плуваш. И не съм му обръщал внимание, когато повярвах и когато видях какво става. Той правеше така, покани си съучениците на имен ден. И аз ги покажа. От тогава съм се научил така на хората на имен ден. И той ги... Здравейте, здрасти, здрасти, хана здраве! Пиемото, хана здраве, хана това, хана това, ония, дигат чашките и после викат, ви сега, Иван, Бог, Стоян, приеми ги за приятели, той, отстрани се, Гоша, кръстил, отстрани се, тия Гоша кръстил, станаха в Мокорица и се замина, на Гоша му кръстиха, Гоша кръчка. Той ги е видел още в 8-9 клас. Те се виждат, тия момчета. Затова ви казвам, майки, които имате сирове и дъщери, поканете им, кажете им на хората, изберете си деца, с които да бъдете, да внимавате къде отиват, с кои хората се събират. Ама другите, какво да ги правят? Другите ще трябва да взимат пример от вас, по-добрите. А не вие да отидете при тия, които са разплатени. И те ще ви повлияват. Не, ние ще ги спасяваме. Не може да ги спасяваме.
Вие не молите. Имам готин благодаря на Бога, че съм имал такъв баща да ме тормози нощно време и да става и вика тук да си говори. И вие дигате сина си и му говорите, дигни дъщеря си къс дъще, дай да говорим. Къде кой си, кой ти е приятел, какво прави? Говорете, говорете. Говори на Симеон, говори му, ама говори му. Добре, извинайте, че ви... Да не забравят. Да. Това беше точно като спряха богослужението през февруари. И аз се чува, викам, защо сега брат Петър посетва това, и други църкви. И се чувам глас, аз тогава не го записах, ама горло да виж така. Позволил съм в църквата да има предатели, които чакат брат Петър да застане на вълна и веднага да го доклада на полицията и да го глобят. Точка. И си разбрах, поне ти си отказал... Ами има депути. Да, ти си отказал да нямаш регистрация като църква и попадаш колкото ударите на закона. А, Православната църква, премиера, аз не съм го, ама през християнски сайт, че премиера казал, няма да затворя православната църква и православната църква, аз ходих на Великден, беше отворена. Само, че беше отвънка и така. Това се открой, иска да го кажа, че специално ти си постъпил с водителство от Бога, поради тази причина. Докато други църкви по друг начин, от това беше тези. Господи, да събираме ли, не се събирате, а събирате се, после кае, отивайте точно. Точно, с водителство. Не знам. Ходили сме с трупа, ходили сме на Милдарко, ходили сме на Първо Евангелски, ходили сме на Болина Ливада. Един християнин ми каза, друга, някакъв млад пастир ги е събирал отвънка на полянка. Там, дето ходиш един в бокс от храма, нека на полянка. Идва полицията и го глава 5000 лева. Защото той не е регистриран. Дали е вярно, това не знам, брат Петър, но само го... Аз гледах с нощи този Салчо, Петър е починал. И не само той, всички тия са е такива атлети, като ги гледат, такива муча и тия хора са починали. Обаче, гледах му и надежда. Това не е християнски надежда. Те века другирали. Те века липияни и ключеци. Ключеци вътре е такова. До сега неговата жена на Николиса. Ами човек е починал. Може и ще да е, нали? Библията казва, човек е починал, Бог да му прости. Защото му слушам една проповед върху посланието на Яков. Много силна проповед, много добре проповеда човек. Обаче, отклонението с твое. Не може така. Али, самото като ги гледам там как се събрали, това не е християнско общество. Значи, жена се е направила, като да не говорим и какво се е направила, а отгоре и прокурора си е служила като царица. Е, не става за царица, не може. Тя е вдовица, за съжаление. Съжалявам за Фико, съжалявам за Савчо, проповедниците. Ама аз само надеяни. Гордостта приканва лукавия да се настани. Някой казва, че са ги ликвидирали умишлено. Не знам, не съм, не мога да кажа. Но не може да трябва само надяваме. И сега ето, вели се ги дето викаш. Бойко, боли, тук са го вели се и стоя. В Фрилския монастир. Фрилския. Като бил в Фрилския монастир без... Без... Принадлежност. Трябва да се образяваме, защото може аз, ето аз си закачвах. Нали, представи си, нали, че съм дошъл с... И тук почва да кашлям и ви заразя за всички. Нали, Бог ще ми държи отговорност. Нали, къде си тръгнал? Ама Господи, ти нали може? Кой може? Ето това говориш, паднаха, вие го помогиха. Казвай се, Емилия, да не си отидеш. Да. Нали накрая, тук нещо има за тебе. Като започна молитвата,
да изгориш, да разпръснеш, нали, всички неща, просто дойде благодат. И свърли образи на свети и там... Да, дори една река, да. Една дума само, гордост. Гордост. Да. Сестра, като почна да споменаваш там тая, сестра Цветанка, света Цветана на брат Николай, да, майка му, и аз го чух в събота, ама не бях много сигурен, сега как го чух, за коравяване. За сестра Петя от Пазарджик, просто така, благодат му дяло, доста го благодаря. Благодаря. Да, да, Господа подести там. Ти се моли за ред човеци, брати и сестри, мултипла на склероза. Има едно цвете, то е така стръг, висок, с едни бели цветове, мисля, че е крем. Много хубаво мириш. Това е бяло или, или едно такова особено, кремово. Обаче сега не мириш, аз си е много от дъждовете. Не мириш, е друг път цялата градина. Изчезват миризмите на цветята. Миризмите на цветята си загубват. Абе, нямаме по-рано цялата градина мириш. Даже прозорите, като ми отворят, даже съм чувал, че опойва. Да. Вика, затваря си, защото тия крема опоят, може да се опои, да се спиш. И сега никога мириш, а мириш, ако подносаш и вика мири. Горските теменушки много рядко се намират някъде, единични бройки, които миришат. Останалите край. Няма. Тая година ми прави впечатление, че има много лайка. Аз мисля, че изчезнало, обаче и тук и в София даже видим лайка и там, лайка. Тебе лайка, виждам. Има появява. И тя вече аромата си го държи. Така, лекарство за коронавируса и там пошанали са коронавируса, мирният договор. И аз също така ми се души. И втория летописи 7.14. Да. Той гласи така. 13 стих казва, ако нанеса суша там, скакалци, мор. 14 стих казва, и ако людите ми, т.е. тези, които вярваме, смирят себе си, да ми се помолят, потърсят лицето ми, отвъртнат се от нечестивите, други правят гара лошите си пътища, тогава три неща ще погледна от небето, ще проста греха и ще изцеля земята им. И за земята казваше, че е това. Това ли за сега? Тук да ви кажа за събота. Нали в събота ще има и Господна, на Водена Милада. Но от другата събота ще бъдем в Първа Евангел. Ходих да видя какво е в събота, как е, можем ли да събираме, можем ли до 50-60 души може да събираме. Има парно отопление, няма да мръзнат хората, сестра Ваня се мръзи, обаче не може. И аз се разболях, сестра ви се разболя, няколко сестри се разболяха, сестра Добринка и други сестри, викат повече, няма да идваме. Зимата е студ, краката ни замръзват. Не може, не може ми зимата да издържим. Не се съгласиха да купи една голема печка с дърва, не, с, как вика този Юри може да отоплява соло. Юри се събират 3 или 4 души, или най-много 5, и са до една печка там. Еми като стоят 5 души до печката, той ми топло. Ами целият салон вика се отоплява, ай как се отоплява? Цяла печка. Не мога да рискуваме. Не може да рискуваме здравето на хора. Сега е толкова, съгласен. Обаче сега ми отварят врати там. Утре ще ги затворят. И там има парно отопление. Питам Кличев колко ще плащаме за парното. Нищо няма да плащаме. Въпросът е защо е? Защо тая църква вика е изградена? Да плащате ли? Или да се проповядва на народа и народа да се просвещава. Не е за плащане, това не е църквата, не е за събиране на пари. Ама някъде се смята, че е за... точно за това. Е, да, ама някъде се смята, че е така. Да. Така че в събота имаме Господна, а в другата събота, ако ще е Господ, и сме живи и здрави, сме в Първа Евангелие.
Дай Боже. Каза брат Петър, за това, че Бог го е пазил през живота му до тук. Виждам, лети една средно голяма птица, не е гълът, по-голяма от гълът. За враговете на брат Димчо, няма да устоят в съда. Благославяне на различните вероисповедания. Свири тържествена музика, такава симфоничен оркестър, тържествено, силно. Лъже пророците. Виждам една бездна и едни хора върват към ръба на бездната и падат в бездната. За жената, която е похулила Рождеството Христово, виждам една въдица и на въдицата една риба, средно голяма риба. Така. Изцеление на различни видове болести, един цигулар свири. И за Петър, който е болен от мултиплена склероза, виждам една тъмна котка, сива такава, тъмно-сива котка. Искам само нещо да кажа. На мен ми се е дал за брат Петър и за брат Димитър. За брат Димитър, че ще има дългоденствие, може да стигне дори до 100-те години, а за брат Петър, че ще си премине в дълбока старост, сит на дни. Това ми се дава много пъти, така че съм убеден, че това откровение е верно. Че утре, други ден нема си. Така че бъдете изобилно благословени. Добре. Да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С децата ви. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. В град София. В България. И в целия свят. От сега и до века. Амин. До нови срещи.